Здравейте, ето един наш обект, който отне доста повече от необходимото време. От до. Става въпрос само за подовата настилка. Тук виждате вече положения мокър цимент, няколко слоя, както се трябва. С тази машинка се шлайфа да се изравни повърхността. Имайте предвид, че който е работил с това чудо, знае колко е трудно. Изобщо не е лесно. После с прахосмокачката се почистват остатъците и сега ще видите вече един по-напреднал етап. Ето тук вече, след като е нанесен грунта, слага се лепило и се лепят самите плочки в случая. Така са поискали, така се прави. Ето виждате, тук е още една стая. Малко по малко става работата. След малко се насочваме и към пазача на обекта, който в случая е четириног, и въобще не се подвеждайте по миловидното му изражение. Аз лично в момента, в който му обърнах гръб, и пострадах. Така че имайте на предвид. Това са истински пазачи. Това е общо взето. До скоро!